Здравейте, вие сте с видеоканала на Магазин Штурм. Както видяхте в клиповете, които приложихме, днес имаме удоволствието да излезем след природата и най-после в това хубаво време да ви направим видео ревю на един от нашите продукти. Това съм 4 много год. Това е гили костюм, както вече видяхте. Един доста по-особен модел от другите. Има доста съществени разлики и е доста по-напреднал от страна на качество, изработка и материали от своите предшественици, които са направени от конци. Сега, първо, цялостната изработка на гиле костюма, както след малко ще покажем, е изработен от много финен полиестерна мрежа. Тоест, самия гиле костюм е предвиден да бъде облечен върху вашите дрехи, най-добре върху някакво термобельо, което да ви предостави максимална циркулация на въздуха отдолу, което, нали, за да диша. Мрежичката е много финна и която позволява бързо съхнене и добра изолация срещу насекоми, т.е. никакви боболечки, било то кърлижи и така нататък, няма как да минат между малките фибри на мрежата и да се лепнат по тялото. Върху самата основа има един пласт мрежа, пак полиестерна, и върху полиестерната мрежа има други от кордура, не от плат, а от кордура, ленти, които идеята им е да симулират вегетация. Мрежата напомня много Digital Woodland като разцветка, но е доста по-тъмен цвят. Така, когато излизате сред природата, по принцип едно гиле е хубаво да съдържа 40% изкуствена вегетация и 60% естествена. И по принцип най-добрите гилета, които са, са тези, които сами вие си ги изработвате. Но, по принцип, не всеки може да си позволи да си направи собствено, не всеки знае как, не всеки има нужните умения и не всеки разполага с толкова време и нерви, тъй като процесът е доста така ангажиращ. По принцип, това гиле е предвидено точно проблема с вегетацията, както в предшествениците, които са с конци, там няма как просто да закрепите естествена вегетация. А тук идва момента на триизмерната мрежа, която освен добавя обемен ефект, нали, прави го по-триизмерно, поема по-добре сенките между резките и кара да изглежда гилето по-скоро част от природния терен, отколкото като нещо допълнително поставено там. И хубавото е, което позволява да се прикачи естествена вегетация, както виждате, по целия гръб. Сега, както виждате, съм накачил вегетацията отзад. Това е заради целта, в която ползвахме примерно гилето днес. Гилето е много удобно за ползване от ловци, тъй като е не само с задна, ами има и предна вегетация, което ще рече, че не е нужно да залягате винаги, а можете да заемете по-ниска позиция, клекнали и пак да избледнеете доста добре, както и да накачите вегетация отпред с помощта на ето тази мрежа, която ви показах, която е доста здрава. Ето вижте. Така, гилето е разделено на две части. Долнище и горнище с качулка. Ето какво представлява качулката. Виждате? Качулката идва с два доста големи шала, странични, които с тях можете да камуфлирате вашата пушка или оръжие без проблем. Качулката се сваля. И сега ще ви покажем какво представлява
горната част, нали, основата на гилето. Сега, ето я тънката полиестерна мрежа. Ето върху самата тънка връхна мрежа. Ето я и самата дебела мрежа, която вече играе ролята на камуфлаж. И ето ги кордурените лентички. Вземете на предвид също поради изработката, липсата на конци, канапени влакна или памучни конци по цялостната изработка на гилето. Гилето не съдържа влага, не се мокри, ако се намокри изсъхва бързо и не се залепя толкова подраки, трънаци, лепки и нежелани, нали, елементи. Има велкро стяжки на ръкавите, което е добре, ако, плюс ластик, което е добре, ако носите ръкавици, по-лесно да си затегнете, за да не ви влизат разни боболечки или нежелани гости в гилето. Сега, панталоните, гилето е на размери. Нали, както, както си стандартните размери, започват от S, L, XL, XXL, XXL, нали, тъй като е по-скоро направено, нали, като връхни дрехи, а не като един размер паса на всичко. Сега, панталоните. Перфектно. Панталоните са тип гъщеризон с презрамки, с PVC катарами с двойно закопчаване, за да се осигури едно по-лесно слагане, по-лесно събуване при тях. Ето имате престяжка и копче, нали? Копче, за да стигнете вече до същинския панталон или термобельо при нужда. Много лесно се сваля, много лесно се обува. Желателно е принципно преди да започнете лов или за каквото смятате да го ползвате, нали, да си го обрудвате сами с вегетацията, която е по вашия терен, по който ще извършвате. Ето да, на кръчола има също велкро лента с допълнително велкро разширение за настройка. За по-лесно обуване и събуване. Както казвах, е хубаво сами да си, преди да го обличете, сами да си го реконструирате на базата на терена с естествена вегетация, за да може да постигнете по-добър ефект на него. Така че да го обличете просто, нали, да си обличете само гилето и да легнете някъде, пак ще постигнете някакъв ефект на прикритие, но просто по-скоро ще приличате на чубака в природата, отколкото реално да се камуфлирате. Примахването на естествената вегетация става след това много лесно. Нещо допълнително, което мога да ви кажа, при тези, които желаят още по-здрав ефект, нали, на закрепване, специално на панталоните, когато извършвате по-бързи движения и пада, можете да си вземете ластици, от които да ги навържете по самото гиле. Ето, и на тях вече да закрепяте вегетацията. Откачането става лесно, просто издърпвате. Повече подробности за този продукт в долу посочения линк. Вие бяхте с видеоканала на магазин Штурм. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надяваме се отново да ни посетите. Довиждане и до нови срещи!